Брат, те забравя, че това е горещо. Рибата е уникална. Филето е изключително добре направено. Прекрасно на вкус. Панировката. Това е едно от най-важните неща за пържена храна. Точно така, каквато я харесвам. Хрупкава, златиста. Гледайте за какво става въпрос. Да се чува, да се вижда, много е добро. Наистина много ми харесва. Бялата риба е много универсална риба. Много често се използва в Англия за тяхното прословуто ястие fish and chips, като тук естествено нямаме чипс, но рибата е скандално добра, много крехка, много хубава и както казах, панировката е топ. Ето към това нямам абсолютно никакви забележки. Честно казано, според мен това е топ of the топ. Това е любимото нещо, което съм ял днес. От трите основни. Обстановката беше повече от прекрасна. Заведението разполагаше с огромна дворова част. За сметка на това обаче, обслужването беше леко бавно. Чакахме близо 40 минути за основно. Храната беше страхотна, единственият минус е, че някои продукти бяха замразени, като филето от бяла риба, например. Но пък всичко беше изключително вкусно. Цените също бяха добри. Дали заведението отговаря обаче на стандартите, които шеф Манчев беше наложил? Моят отговор е да.